Пускам ви едно видео да кажете вашето мнение. Причината за да имаме такива футболисти са лошата материална база, ниското обучение на треньорите. Всичкият този процес, който с такси, които направихме бизнесмени, бивши футболисти, които нямат какво да работят и си правят някаква школа, те не работят за качество, те работят за количество, защото всяко едно дете се гледа по 100 лева. Беше много чудно, когато гледах след матч с Испания един журналист, който всекидневно води предаване, когато каза: аз сега разбрах, че има 300 детски отбора извън основните клубове. Аз това го говоря от година и половина. Трябва малко да слушате, когато ви говоря някои работи, къде са причините за това състояние, за да бъде национален отбор в момента. Да, това е вчера на пресконференцията на Георги Иванов. И да, със сигурност и ние сме съгласни с това нещо, че имат прекалено много школи, прекалено много индивидуални тренировки, прекалено много треньори, които си мислят, че са треньори, и всъщност обявяват, че са аниматори. Да, така е. Само, че защо трябва да се оправдава с това нещо, че националният отбор било на това ниво, защото имал толкова много школи? Е смисъл. Най-вероятно в другите държави имат частни школи, по които децата ходят. Въпросът е какво правим ние, за да лицензираме тия школи по някакъв начин и да отделим школите на големите отбори от тези малките школички, таксаджийските, които, разбира се, трябва да съществуват, за да може децата, които няма да станат топ футболисти, да също да имат шанса да играят. Нормално е. Ама пак оправдание и така нататък да направим нещо. Какво правим? Нищо, само си чешем всички и това е. Казваме, това не е правилно, но не е правилно и нищо не правим.